Обикновено повечето хора, отивайки на такъв тип изложение или конференция, всъщност се разчитат на тези конференции и на тези събития за събирането на бизнес контакти. Което е супер, но губим едно технологично време, когато всъщност не си направим достатъчно рано подготовка за самото събитие, не се подготвим всъщност, не знаем повече за събитието, за хората, които ще бъдат и така нататък. И всъщност какво правим? Отиваме на събитието и започваме да обикаляме по щандове, по зали и така нататък, за да търсим първа, кои ще са хората, които ще бъдат там и тогава първо да започнем да събираме тези контакти. И след това вече обикновено обработваме или визитки, или друг начин на контакти, но губим технологично време, при положение, че всъщност можем да използваме събития и конференции за директна лична среща с нашите потенциални клиенти, като тази среща предварително сме я оговорили и всъщност отивайки на едно такова събитие, имаме предварително подготвен календар, например с 5, 6, 7, 10 срещи в един ден и всъщност тези срещи са много конкретно насочени, защото те са опознавателни срещи отново, но са предварително букнати и всъщност отивайки на конференция, освен че може наистина да попиете от опита и от информацията, която се споделя на самото събитие, като лекции, като изложители и трендове, но от друга страна имате и готови бизнес срещи, с които може директно да се видите. Знаете, че в B2B продажби всъщност личният контакт е от изключително голямо значение. И именно заради това ви съветвам, преди да ви се наложи да отидете на такъв тип събитие или конференция, опитайте се да си букнете срещи предварително. Тук в тази лекция, генерално в лекция 5, ще говорим как това можем да го направим и какви аспекти всъщност може да ни помогне LinkedIn, за да генерираме повече такива срещи. Добре е преди да изберете събитие, на което ще присъствате, да поручите внимателно всъщност доколко съвпада с вашия идеален клиентски профил. Защото има събития, които са твърде общи или по-скоро дори да имате изгода, помислете дали заслужава да изгубите време и средства, посещавайки това събитие, вместо примерно да впрегнете усилия в друга част на вашата селс и продажбена кампания. Така че отново е важно да знаем нашия идеален клиентски профил или на база на текущите ни кампании, всъщност да знаем какъв тип хора реагират най-добре на нашите послания, какъв тип са нашите клиенти и какво е специфично за тях. И вече според тази проблематика да търсим събития и конференции, на които можем да намерим такъв тип хора. Можем да проучим събитието в LinkedIn, като използваме хаштаг на самото събитие или съответно видим фирмената страница на самото събитие. Все повече събития се организират и през LinkedIn, тъй като вече има възможност да се канят хора на събития, подобно на посещаването на различни типове събития в Facebook, което пък дава изключително добра основа, тъй като можем да видим кои хора ще присъстват и по този начин да изградим една добра продажбена стратегия и си направим една добра сегментация още преди да стартираме самата кампания и въобще преди да сме отишли на самото събитие. Така че проучваме местоположението, проучваме самата тематика, самите keynote speaker, лекторите, изложителите, въобще всичко, което можем да направим, го правим в предварителна сегментация и всъщност отсяваме компаниите и хората, които са ни интересни и не губим време всички останали, които са просто на събитието. Много е важно да определим всъщност ще бъдем ли просто посетители или ще бъдем и изложители, защото спрямо това се промени нашата стратегия, въпреки че основите остават едни и същи. Когато сме изложители, имаме и доста по-маркетингов елемент, което е съвсем друга тема. Накратко, преди да отидем на събитие и на конференция, е важна самата подготовка, преди въобще да сме стъпили на самото място, а независимо дали то е физическо или виртуално, всъщност методите след това остават горе-долу сходни при контактването, при намирането на нашите потенциални клиенти на място. Тук в тази лекция също